Здравейте! Днес ще поговорим за ползите от ходенето бос и заземяването. Директният контакт на кожата с земята стимулира кръвообращението и помага за подобряване на кръвното налягане. Заземяването може да помогне при намаляването на стреса и тревожността, като намалява нивата на кортизол в тялото. Заземяването преди сън може да подобри качеството на съня, помагайки на циркадния ритъм да се настрои по-добре. Ходенето боси може да укрепи мускулатурата на краката и да подобри баланса. Контактът с електромагнитното поле на Земята може да подпомогне имунната система и да намали възпалителните процеси в тялото. Някои хора съобщават, че заземяването помага облегчаването на болките, включително болки в ставите и мускулите. Определени изследвания свързват заземяването с повишаване на нивата на серотонин, хормонът на щастието. Ходенето боси след спорт или физическа активност може да помогне за бързото възстановяване на мускулите и ставите.